И здравейте, пичове! Аз съм Дешадъл. Днес ще поиграем играта на играчките. Играта на играчките. Дано виждате добре? Да. Добре си е, ама на тъмно не е много. Така. Вижда ли ми ръката? Малко. Така. Старт. Това е най-дългото ниво, което съм играл. За да съм го правил. Но не можах. Уи! Това е бас. Тук ще ми трябва само тея. Те не се виждат, ама нищо. Ще ми трябва А и Д, за да се движи така. А и Т, за нагоре и надолу. И така стрелям. Тебе. Стрелни го! Отка. Тебе. Гледай как минавам през тях. Това е... Виждате ли нещо изобщо? Аз не мисля, че виждате нещо. Чакайте. Окей. Добре, че бас свети. Иначе не знаете на къде отивам. Прихваната мишена. И още една. Дай ми. Бро. Аз съм бро. Прото свърши! Не е свършило. Не! Тя ми изкара къла. Дай! Давай, Уй! Мишена! Давай. Ле. Ау. Ох, давай бас. Тук се завъртя. Не. Тук беше това гадното. Да. Много гадното. Тук знам. Опа. Това е защото гледам само в камерата. Така ще ми се даде свят. Завъртаме и кацаме. Гледайте. Бързо, затваря се! Влезнахме. Но после няма излизане оттам. Ще трябва да бием зърк, може би. Може би, не знам. Ау! На 2 часа ще ги правим. Сега къде? Тук ли ще ядеш? Да. Айде после. После, защо? Там да гледам те това. После ще седиш да играеш. Айде. Иде. Защо е? Ей сега. Си гледай от тук. Айде. От тук ли? Так, чакайте малко. Само трябва да го мина. Опа. О-о. Няма ли да учиш сега? Не. Не. Много ли имаш да учиш? Не. Така. Доволна ли? Не знаеш? Много е доволна. Много е доволна. Имам първото стикерче. Аре. Птичката е жила. Ела ми!
Леле, това е ярко. Какво направил това, бе? Окей. Това е пък кога. Така. Ето сега, гледайте. Буп. Ей там, където е въпросителното. И готино. Купа салфетки, туалетни хартия. Сега трябва да стъпа тук някъде. Там е. Оглед това. Сега по-бързо ви пусна днеска. Да, знам. И 15. Да. Аз так му отидох и след 2 минути ви пусна. Ти дойде 13? Не, аз тук и 10, докато търся чадъри, так му видях и няма 2 минути и ви изненах. Тук не трябва да го бием, а направо си бегам. Не! Ха! Това са. Бум. Тук. И това ще го бия са. Не! Чак тук ли, бе? Това тази мишка. Направих тератор. Това пък не ти се хванах на лайцата. Тук. Така, чакаме това. Далеч. Казвам далеч, то. Сега ще избухне. И sa kolega. No, da tela.
Wow! Бягай. Бързо. Бързо. Не бе. Е, така се убива. Трябва да стигне там. Не. Ела бе? И цялото. Uh-oh. Къде е спалва? Се върна! Нали да не водиш? Не! Искам да танам! Както не се щуби, бе? Къде съм? Аха! За тук. И къде е края? Опа. Ей там! Просто стоя на мястото. Така, поне си виждате бас. Усещам, че трябва тук да скоча. Аз вече нямам глас. Да, защото трябва да се оригна. Апа. Не те забелязвам. Бум! Ето тук са. Ще стане бой. Не! Леле! Това как ми се разминава. Изчезай! Маник! Изчезай да се кръвне! Друг? Няма. Така. Някой точно до мен ще се сбогува. Творете, не ми се коти.
Длъжник. Аз съм ви длъжник. Това ще успея ли? О, как го скочи! Едва трябва да успея. Не. Сега скочи, което е най-високо. Е това тук. Е това тук. Гледайте сега колко ще издигне. Са по другото най-високо. Тук. Така. И гледайте сега това. После знам къде ще отида. Там. Когато отида там, ще клипа, защото едната част е отвън, другата вътре, защото там има. Трябва да влизам вътре. С тебе няма се занимавам, да. Гледайте сега. Зърк. Това е зърк. Не! Дай ми жетоне. Жетонче. Яла. Жетончета. Ай, сега се връщам. Отивай да пикаш, Сабитка. Чули? Не ми викай, че... Отивай да пикаш. Нова гореща оферта от Технополис. Стилния Nokia 5 4G смартфон с чист Android. Изберете леко-алуминия корпус от свята. Наслаждавайте се на удобен 5,2 инчов IPS HD екран. Дали се? Завижди ли се? Да. Ела да пием. Ще накупили. Завижди се. Тук добре, че свети. Бас? Това беше всичко днес. Надявам се да ви харесва. Ако е така, моля ви се абонирайте за моя канал. Ако ви не хареса, моля ви се харесате го клипа. Оставете по един коментар и се абонирайте, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте също да цъкнете към банката. И това беше всичко от мен. Бай-бай.